Абе, мама каза, че турмуши ми са ти го закачили отзад, това номер, те са ти го направили. Да? Ой, семейство Станчо Търмушево ли е, моля? Да, на телефона е Кочев от първият етаж. Другарко от Търмушева, в мазето ми нещо гори. Кое? Ох, Санди, мазето не пожари се тия! Животно. С колко букви? С четири. То е дълго. Во! Во е с три букви. Какво става тук, бе, проблем? Бърза телеграма. Я подпишете тук. Но е цял ден звъня, ама ще й дам аз едно звънене на нея. Изобретението ти е чудесно, дано имат късмет да дойдат сега пак да звъня. О-о-о. Чувам стъпки. О, де ми дойде тая кога на другата бе другаря? Извинявай. Извинявай много. Извинявай много. Ти се заблагодари, че съм наляво вода. Що не наляво вода? Бърза телеграма. И подпишете тук, ако беше. Добре. Дай папа да ги... Геннадий! Геннадий, бебо си! Геннадий, бебо си! Мами, златен бебо! Ами, не маме, сладкаде! Иди си! Ама видяли как са проста по-общи жията си, Ике? Аз малко да се спука главата. Защо не пише с кой влак пристига, Санде? С Дизел. Знаеш ме, че не мога да понасям кръв. Няма се иска да е за хора.
Каза, че ще ме заколи. Какой? Страме да ходя сама в мазето за зеле, Санди. Сике, аз са те заклали, аз съм ги пушнала. Таколи! Той ще таколи! Ако някой има право да таколи, Сике, това съм аз. А той иска той да ме каже. Той! Я ми дай бойне, патрундаш! И ще дода с теб в мазата. Той ще таколи! Той ще таколи! Е, стига. А? Стига, Боже. Хайде, аз идвам след за кураж. Тръгвай. Важното е да ни я изпуснеш. Хац, ножа и толкова. Държи бъдно. Опавай краката. Държа, дей, държа. Не мога да ме е страх. Голи ръцете! Ще колиш? Кого ще колиш? Пуйката, бе, пуйката колим. Пуйката, бе. За нова година наше бебо сидвата за това. Нямаш иначе да... Наше бебо сидвата за това, нямаш иначе да... Геннадий, като ще ти прасна. Плачи се! Кой си дежавано? Ей! То станало почти мъж, бе. Пък писа, че няма да си дойдеш и хоп. Ей, на татко химика. Сяде. Сяде се. Как мина семестъра, моята момче? Пиши чаденце. Ами, семестъра такова. Семестъра мина. Мина, семестъра си мина. Да, мина. И си ни отшумя. Ами, я да видим книжката, книжката да видим резултата. А, книжката на менце, дай чаденце. Е, що ти е? Татко, остави книжката ми. Мамо, я погледни паспорта тук. Спокойно, тък няма. Това няма. Адреса ли? Адреса ли? Ти пък, че не си виждал. Се знаех, че не са подготвени за живота. Добре, че си взех да им повърна. Мамо, ти трябва да подготвиш татко. Аз ще го подготвя. Но и ти се подготви. За кого се омъжи? За... Ага. За кого? За... Беба ли всяка друга, но не и беба! Погубиха ни чекото тия хора! Развод! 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 Грация! Да инсталирам ли за всяка евентуална скопите? Развод! Развод! За бебо! Онова животно бебо! Пу! На цялата им фамилия! Пу! Ето щяха да заколят майка ти! Ако не бях аз с пушката! Кой това? Впрочем, то беше за пуйката. На бебо! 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 Ти, бебовица, никога няма да станеш! Край! Развод! Те са. Живи няма да влезат в къщата ми. Бебо, Геннади и оная чума ще ги пушна и ще ги излежа. Оле, тато! Танджу! Бебо, беба, кога ще си вземете бебе? Бебе, бебе. Браво, беба. Не. Ай, надяга сладкото гласовито дитенци, ме. Геннади, не дай се набира.
Уплаши детето. Дядо ме стъпунчета, да бог, дядо. Бе, не му викайте и разрева детето, бе. Ей, ама ти по майчинство си отложи изпитите. А мене по бащинство нищо не ми признаха. Като завършим, ще останем да живеем при мама и татко, а тя ще преместим при майката и баща ти. Ама с бебето барабар. Сватя, поздравлявам. Номера с прането беше гениален. А много духовито, много духовито, браво. И ти много хитро ме прати в мазето, да ми сипеш цялата сол в ядене. Да? Сватя, няма как, трябваше да се държа ясно положение, да е може. Весело, да. Весело, сватя. Ама Геннадий, това с антената, гениално бе! Както ти е? Добре го измислих, аз сам че не забравя да ви пусна топлата вода, че тук те бие, бе. Какво ще... Какво е топлата вода? Да не забравя да ви я пусна, че скоча като ти бе. Бри, да я пусниш! Да я пусна, как е? Бебе! Ай, бебе! Свати на лепо и на ме? Да, да. Е сега, деца, как го записах ти детето? А? Ами, ние какво? Ние го за... А? Ами... Какво ами? Ами, какво? Ами, Сандио. Ген. А? Сандио ген. Е, що от моето по останало едно ген за... Е, ма не може да се каже ген Сандио? Ами, Геннадий Сандио може сега. Сватя, ти си порязането. Подрежи пуйката. Сике ти и презенцето. Айде, че нямам търпение. Айде, изтърбуши го. Айде, на мен бяло пресе. Айде. Мечта. Абе, не е ли студено тук за бебето, а? Сандио, да налееш нафта в печката. Сакън, сакън, Сандио. Чакай, аз се доля нафтата с вода ще донеса от нашата. Ти луд ли се? Що? Да дигнем кооперацията във въздуха. Що? Аз ти надживках бидоните с бензин. Ще минем на електрика, бе. А те тук е електрика, е хубаво да минем време на тази. Внимание! Часът е 12. Да дигнем чашите! Да не е жив Сандио Ген! Айде, Сандио Ген!